Вавилонците са били първите, които са провеждали топографски измервания с цел да се определят подлежащите на облагане с данъци площи. Основите на съвременната топография са били заложени в Древна Гърция. Те са въвели паралелите и меридианите. През април 1818 година шотландският мореплавател и изследовател Джон Рос поема предизвикателството, спуснато от британското адмиралтейство, да открие северозападния морски път, търсеният векове наред морски маршрут около Северна Америка. Когато тръгва експедицията, маршрутът вече занимава изследователи и златотърсачи повече от 300 години. В края на залива ясно видях земя, образуваща верига планини, свързани с други, които се простираха на север и на юг. Земята изглеждаше на разстояние от 8 левги, около 27 мили. Джон Рос става жертва на явлението горен или така наречения арктически мираж. Планините, които Рос вижда, са истински, но проблемът е, че не се намират на около 27 мили западно от местоположението му в пролива Ланкастър, а на цели 200 мили на отдалечен остров в канадския архипелаг. Това се дължи на пречупването на светлинните лъчи отвъд хоризонта към нас. По този начин в нашето полезрение попадат обекти, които принципно са невидими, заради кривината на Земята. На практика, студен въздушен слой, който е близо до земната повърхност, да речем точно над полярната земя или море, се среща с по-висок и по-топъл въздушен слой, създаден вследствие на нетипични атмосферни условия. Това е така наречената температурна инверсия, при която степента на пречупване на светлината значително се повишава. Фотограметричното картиране е процес на векторизиране на предварително зададени елементи от снимкови стереомодели. Въздушното фотографиране позволява бързо, прецизно и ефективно стереоскопично измерване на големи територии. Резултатът от това измерване са векторни данни. Те са актуални и са създадени според реалната ситуация, защото се използват актуални снимки. При създаване на 3D модели на сгради и други инженерни съоръжения се снима сградата или какъвто и да е обект от различни ъгли. Вкарва се в съответната програма за обработка и се получава истински 3D модел, който вече може да се ползва за различни цели. Статичните локални карти са най-разпространените и представляват цифрова версия на традиционните карти. Обикновено в интернет се публикуват обзорни справочни карти, планове на градове, туристически схеми, карти на транспорта с условията за пътуване по пътищата, карти на текущи политически събития и други. Динамичните карти са известни като видеокарти и анимирани карти. Те представляват движещи се обекти от картата или движение на гледната точка към картата. Например, метеорологичните карти, при които се нагледяват температурните промени. Анимираните карти намират голямо приложение в рекламата, за да посочат определен обект или явление от картата. Интерактивните карти са картографски модели в цифрова среда, които съдържат допълнителна мултимедийна информация за картографските обекти и позволяват тя да се визуализира при посочване на обектите, както и да се представя различна част от пространството и съдържанието на модела. Интерактивните геоизображения предоставят на ползвателите възможности за визуализиране, увеличаване или преместване на картата. Най-голямото предимство на интерактивните карти в интернет е възможността за редактирането им. По същество става дума за интерактивно интернет картографиране или уеб картографиране.
Сборник от географски, исторически или други карти, илюстрации, таблици, чертежи се нарича атлас. Първият онлайн атлас в света е пуснат от Световната агенция за възобновяема енергия и е свързан с слънчевата и вятърната енергия. Атласът е достъпен за всички и съчетава данни и карти от водещи технологични институти по цял свят, както и диаграми за оценка на техническия потенциал на възобновяемата енергия.